You die! Приемане. Матко. Стояне, чуваш ли ме? Да. Слушай малко. Стояне, направи си Дай да забравя, че съм от Бургас. Слушай. Искам да ме чуеш, да, аз съм бургазлия, точно Короняк бургазлия. Слушай, не да говориш за мене, не да говориш за мене, защото дълго време ще накарам да седиш още вътре в домашния арест. Ела, маняк от Бургас си. Не да, аз съм си Бургас. Не да говориш на първа повторите, ще дойда във вас. Не те бе шматката ще аз не съм Андрей, да знаеш. Къде си Бургас? Искаш ли сега да дойда? Кажи ми ти къде са, да дойда във вас да видиш. Веднага, педал, идвай майка. Аре бе, шматка ще бе, Давам ти адрес, ще те да изкъртя, купя целия, да знаеш. Ти на кой говориш, бе, майка, чиба? Ти знаеш кой съм аз? Ти си една мишка умряла. Ще си вземеш беля. Ела, бе, мангал. Да купя целия мангал ли? Ела. Ти видиш утре кой ще звъни на тебе, кой ще кажат на тебе. Идвай, жена, пред 5000 човека говориш. Идвай. Шматко, Ти ще си видиш вземеш кой беля съм на аз, ще чуеш. Ела, ще Виж, аз се кълна, дето си справяш, Как говориш, така ще замръзнеш. Мишко, Ела, копеле, ела, не те говори, ела и го извърши. Ще те претрепя. Маняк. Ела, бе, моля се, брат. Ела, знаеш какъв хубав човек съм. Фабиано, брат. Ела се разбере. Нека като дойде Ела, време, имаш ще някой да ти той после Ще се река, брат. Ела, Фабиан. ще Ела, се извинява, Фабиано. Оставай. да, ще се извинявай. Аз Ще ще се се извинявам. извиняваш, бе, защото си малумен. Сега ще видиш, брат. Малумен си. Слушай сега. Фабиано, Щупи къде си се намира в очилата. момента? Щупи очилата. Не, сега ще видиш кои сме ние, брат. Щупи Защото очилата, виж колко щупи. бъде. Щупи Сега, очилата. Ще Щупи бъде. очилата. Щупи Сега, слушай, очилата. взимам второ Щупи очилата. Щупи очилата. Щупи очилата. педал. Ще ва притрепя майка, виж Топи това, очилата, Ти бе! на кой говориш, бе? Ти знаеш. Щупи очилата, Стояне. Не, маняк, сега ще късам гривната, точно те ще го иба в гърба канц. Добре. Адвокат ти прости ме, брат. Ще Добре. искате, казвам ти. Добре, щупи очила. Майка Дай. ми ще иба, казвам. Айде, бе, къде е Фабиано? Аз се знам. Аре, щупи очила, бе, човек. Абе, Аз се знам, наказанието. аз се знам. Айде, бе, мангал. Абе, Ела, тук, слушаш майка, ли, щупи си сега ще очилата. намеря. Не. Сега ще виж какви очила ще Абе, ми пъкам. какво да те видя, караш ме да правим глупости тук. Ти искаш ли да имаш проблеми, бе? Та искам да защо имам си проблеми, правиш искам. проблеми? Що не мога да ми да Абе, ще имаш проблеми, стига. Що не мога да имам проблеми? Абе, ще имаш, защото си жъв. Абе, Ще ви накрая ще напуша. ядеш бой, Майка ми ще защото си малумен. Сега ще видиш кой е малумен, майка ти ще иба. Ама малумен се, бе, не ми посвай Не се отричам, сега тръгвам гол като Конан с меча, майка Не ти ще ще иба. тръгне, Не майка се та, отричам, бе. сега тръгвам гол като Конан с меча, майка Не ти ще ще иба. тръгнеш, бе. Сега ще видиш къде ще тръгна. Сега ще го видиш тази жена. Сега ще го Ай, видиш. няма как послуш, ще се мършо. бори за живота си, Няма брат, аз ще послуш, го намеря. ще ти създам аз проблем на края на теб. Не, няма послуш. Какви са взехте? Ти осъзнаваш ли? Ти кой Сега си, идвам на бе? един телефон. Абе, ти кой си, бе? Сега ще видиш. Защо ме Кой там? послуш, бе? Защо ме Сега ще послуш? видиш кой съм. Искаш ли да видиш кой съм? Кажи кой ми в коя си? Кой столица си? се намираш. Не. Кажи ми в коя столица се намираш. Ти. Пишеш ли? Пиша, да. На майка ти на путката вътре. Да. Сега слушай, моя кудза. Искаш да видиш кой съм наистина? Ма ти заслужаваш вече Питам да да дадеш искаш бой. ли да разбереш кой съм? ти и да заслужаваш ти да тръгна си лайфата ядеш такава. бой. Искаш ли да те намерят в Лондон, Берлин, Мадрид, Украина и Москва, където и да бъдеш? Искаш ли да видиш да ти разбереш? заслужаваш да си ядеш бой. Питам те, това е като сделка с Луцифер. Ма, що Кажи го тръгваш? със собствената ти уста, кажи искам да проверя. Кажи, че искаш и ще се случай, да е. Ма ти, Пожелай си желание. Аз съм златната рибка, давай. ти знаеш ли, че си създаваш проблеми в момента? Ти искаш ли да видиш? Моля се, кажи, че искаш. Кажи го със собствената си уста. Кажи, че искаш да провериш дали съм генгста и дали ще намерят теб до 24 часа, където и да си в Европа. Ма за кажи, кой да, се бе. за... Стояне, за къв се... Кажи, че искаш и ще За разбереш. кой се взима? Кажи, че искаш.